Псалом 121. Издигам очите си към хълмите, откъдето иде помощта ми. Помощта ми е от Господа, който е създал небето и земята. Той няма да остави да се поклати ногата ти. Онзи, който те пази, няма да задреме. Ето няма да задреме, нито ще заспи онзи, който пази Израел. Господ ти е пазач. Господ е твоя сянка отдясно ти. Слънцето няма да те повреди денем, нито луната нощем. Господ ще те пази от всяко зло. Ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. В Псалом 121 тук е много важно да отворим нашите очи и да четем ясно какво казва Божието Слово и откъде идва нашата помощ. Нашата помощ идва от Господа, защото във втория стих казва: помощта ми е от Господа, който е създал небето и земята. Той няма да остави да се поклати ногата ми. Онзи, който ме пази, няма да задреме. И в четвъртият стих казва още: ето няма да задреме, нито ще заспи онзи, който пази Израел. Петия. Господ ти е пазач. Господ е наш пазач. Той ни пази по всяко време. От нас изисква ние да го търсим постоянно, да се молим, да четем Божието Слово, да го изпълняваме и да бъдем изпълнители на Словото Господно, не само слушатели. Господ е нашата сянка отдясно ни, и слънцето няма да ни повреди денем, нито луната нощем. Наистина Господ ще ни пази от всяко зло и всеки един от нас има свидетелство, което може да разкаже, когато Господ го е спасявал от зло. И ние знаем много случки, в които Бог ни е опазвал от злото, но има и такива, които ние не знаем. И дори ние, когато не знаем колко ни е пазил Бог в такива моменти, в които ние въобще не сме осъзнавали, че Господ Исус ни е опазил от някакво зло, защото Той знае най-добре от какво да ни опази. Ще пази душата ти. Господ пази душата ми. Господ пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. Амин. Господ пази излизането и влизането ни от сега и до века. Когато ние се подчиняваме на Божието Слово, на Словото, което Исус, нашият Господ, ни е оставил, то Той ще ни пази във всичките ни наши пътища, Той ще ни пази, ще ни закриля. Затова ние всички трябва да уповаваме, да разчитаме на Бога по всяко време, да вземем с пълна вяра всички обещания в Божието Слово, Неговото Слово е Библията, и да разбираме това, което Той ни казва, да размишляваме ден и нощ над Неговото Слово, защото това Слово може да ни омъдри, за да станем по-мъдри, да станем по-разумни, и то само може да ни научи на правия Божий път. Само то е единственият учебник, единственият образец, единственото нещо, което е оставено тук на земята, от което трябва да се учим. И тези думи, които са написани в Божието Слово, трябва да ги свържем с вяра, за да станат в нас по-силни. Бъдете насърчени в името на Исус с този Псалом 121 и нека наистина винаги и всякога да търсим Господ Исус Христос, нашият Бог, защото Той е верен и винаги ни пази. Така и ние да пазим Неговите заповеди, да изпълняваме Неговата воля, такава каквато е. В името на Исус бъдете благословени. Амин.